Ето моите 4 предложения за аромати през този сезон. Започваме с The Basser. Смокиново дърво и звъни като китара през горещ следобед. Това не е просто парфюм, а лятна касета от 90-те с листа, кожа и музика в бутилка. Идеален е за уикенд бягства, арт събития или вечери с винтидж плейлист. Жовой. Aqua Memorabilis. Като спомен от морето, който не се изтрива. Свеже, солени капки, мъгла върху кожата и една лека ретро нотка. Интелигентно и неочаквано. Използвам го за делови дни с характер или културни срещи с класа. Няма сезон, който да минем без шабо. В този случай съм избрала Нектар де Флор. Мек, нежен като въздишка на цветна поляна. Романтичен, но в никакъв случай сладникав. Цветяно с характер. Истинска френска градина в златен час. Италиан цитрус. Бърз рифт към амалфи, свеж лимон, бергамот, зелени храсти и топъл вятър. Събуждате, раздвижвате, карате да кажеш аморе мил. Перфектен за сутрини с планове или пътувания, които искаме да останат незабравими. Тези и още предложения може да намерите в магазин Алхимиста в Paradise Mall.